значи? Какво значи? Буцвачи. Много хубаво. Еле? Буцвачи, принцеса, кралица. Марибали, да, знам ли ги? Как се казва? Мариболи? Амарибори, бут принцеса. Те, Амариболи, бут принцеса, точно. Това в TikTok, нали? Да. Аха, знам ги аз. Всички магари. На испански? Принцеса, там дрехи, каза, че много хубава, много пред принцеса. Ето е гума. Остана си колко моля. Да. Сега слагаш. Газ.